Преди имах работа, статус и уважение, но всичко рухна. Изведнъж останах без доходи, без посока. Срамувах се, чувствах се безполезна. Дори приятелите ми млъкнаха. Започнах да се моля, тихо, всеки ден. Без думи, само със сълзи. И тогава нещо се промени. Една възможност, едно неочаквано обаждане, едно ново начало, работа, в която се чувствам нужна, спокойствие, което не идва от света, благословение, което само Бог може да даде. Ако си в трудност, не се отказвай, напиши амин и продължавай да вярваш. Бог не е забравил теб. Ако вярваш, че Бог не забравя никого, остави сърце. Сподели с жена, която се нуждае от надежда. Присъедини се към нашата безплатна молитвена група. Доктор по богословие ще се моли специално за теб.